Здравейте от мен, Жаблянова. Всеки следобед продължава с много музика и най-вече рок-н-рол. Защото при мен са момчетата от Julian Laughter. Здравейте! Здравей, Деси! Здрасти! Много ми е приятно, че сте тук и първо да започнем с това. Рок-музика ще звучи на един BG Music Festival. Колко по-хубаво от това, не знам. Нищо по-хубаво от това. Един прекрасен фестивал, на когото, в който имаме честта да участваме. Това лято, юни месец, 8-9 юни се провежда в Сандански. Един много хубав фестивал, той мисля, че го правят за втори път. Тази година вече участниците са разпределени на групи и ние естествено се включваме в групата Rock'n'Roll, която и още доста готини самостоятелни изпълнители и банди. Ние самите сме много големи фенове на Никеца. Много се радваме. Често си пеем негова песен. Това съвсем сериозно. Няма никаква смешка в това нещо. Супер. Наистина го харесваме. И така, един фестивал, който дава зелена светлина за млади български изпълнители. Най-вече да наблегнем на това български, защото малко е дефицит тая музика в родните дори радиа. Хубаво да има рок-н-рол и то направено от българи, пък вашият звучи не точно по-български, за което на мен много ми харесва. Готино ви звучи. И новото парче, с него ли ще се явите? С Майл ли ще участвате на фестивала? С Майл, да. Ако... Сега ще го пуснем да го видим малко и не е лошо и да. И вие да поговорите малко. Нека видим съвсем малко от Смайл. The sail is fading. I wish I knew the reason, but I don't understand how long I'm still waiting for the happy end. And I know the word that describes me. They call it fate. Къде реализирахте това видео? Всъщност този път снимахме на 2 или 3 локации, за разлика от първия път. И искам да използваме момента да благодарим на Калоян Христов и на Адриан Костадинов, които ни помогнаха да реализираме всяка една идея, която имахме свързана с това видео. Просто с тях се работим невероятно. Да, и за това, че бяха толкова самоотвержени и страхотно професионално, много приятелски всъщност, и което пък и рядко се среща. Последно време, то по принцип в този бизнес, не в последно време, някой да прави нещо, защото се води от приятелски чувства и от просто това, че има желание голямо да направи нещо за някой. Вие като работите, да попитам теб, Ники, като група ли сте, като приятели, има ли понякога спорове, къвги, нещо как да се свири, той как да го изпее? Ами, според мен в такъв колектив, да сме само група, работи, но до един момент. Затова аз се радвам също, че абсолютно много си паснахме от хора и работата продължава с пълни сили. Естествено, къв ги винаги има, но това е неизбежна част. Малки. Бързо ги преодоляваме, така да се каже. Да. Като едни истински приятели, каквито сме, всъщност. По-важно е приятелството в повечето случаи. Повечето хора казват, ми те като чуят рокъджи, те са едни хора, дето пият бира, това и онова, пък я виж какви млади хора, борбени, показващи стила, рок, че нещо съвсем различно. Да, това не значи, че не пием бира. Не. Пиенето на бира няма нищо лошо. Но не се дефинираме от пиенето на бира. Ники не пие нищо, така че ние наваксваме и заради него. Аз съм слушал.
трябва да има някой да кара повече, групата. Да, той повече шофира, да. Но благодаря ти за комплимента. Опитваме се да изглеждаме добре, защото това е част от нещата, с които ние се занимаваме. А пък, не знам, аз поне не съм виждал дебел рокъче. Може би имам певит. Изпълнител. Не говоря за феновете. Както и да е, глупости говоря. Кажете ми, защо така кръстихте групата си? За да ми е всеки път да ми е сложно на мен да го произнасям. Ами, може би най-лесно и кратко би отговорил Милослав, който го няма тук, но е четвъртия член на бандата. Основен композитор, клавирист Милослав Петров. Той предложи това име, но доколкото сме си говорили с него и той няма някаква конкретна идея. Просто каза, че му звучи добре, звучи му като разпределение на фразата Julian's Laughter. Но, така, нищо конкретно. Не, нищо конкретно. И ние се опитваме да създадем от Julian един въображаем образ, който е нещо като... Така, образ, който ни обединява нас всичките. Дори се обръщаме от негово име към приятелите ни във Фейсбук и въобще в социалните мрежи. И Julian, неговия характер е всъщност тази съвкупност от хора, които сме ние. И той е така, малко по малко придобива самостоятелност и сега не е интересно да видим накъде. Ще го видим някой ден в някой видеоклип, да. Сигурна съм. Mm-hmm. Как се работи с Лавин? Той надува ли се? Това към някой от нас ли е или неговите? Теб се питам, защото той си се наду, буквално. Ми, честно казано, сме доста горди от факта, че за толкова... му се случиха толкова много неща, пък той всъщност не се промени и грам. И сме да твърдя, че работим като равни, въпреки че той е с малко повече опит на голямата сцена и така нататък, но мисля, че резултатите говорят сами за себе си. Със сигурност им даваш напътствия за един ден, когато дойде да се качите на един голям международен фестивал на сцената. Надявам се, че ще стигнете там. Също сигурна съм. Да, и аз съм сигурен, но по-важно е друго. Нали? Естествено, че аз примерно съм минал през разни работи, през които когато съм бил сам, като самостоятелен изпълнител, са ми се случили тогава. Сега сме група и не се случват пак отново сега, примерно като да дойдем при вас да гостуваме на интервю в телевизията. Това не се случва на много хора. И колкото мога, давам напъствия, помагам сега тук, отиваме за грим, сега ще направим това. Но те свикват бързо и така или иначе вече сме били заедно на много места и няма кой знае колко нужда от помощ. Музиката ли е водещата в живота ви? Има ли време и за друго? Има. Да, забира. Още музика. Да. Кажи да. Той ходи на фитнес. Не знам дали си личи. Ами личи си. Има и други неща, освен това. От друга гледна точка, но пред мен музиката е главното нещо, което ни движи и тримата, в случай и четиримата, заедно с Милко, който го няма в момента. Това е нещото, което най-много обичаме със сигурност. Но естествено, че в живота има хиляди други неща, на които гледаме да обръщаме внимание, да се интересуваме. Някои от нас ходят и на работа, т.е. имат и професия. Милко, примерно, Милослав е лекар. И се опитва да съчетава нещата, но дори да е лекар, музиката е това нещо, което го движи духовно. И може би и всеки един от нас. Но това е съвсем нормално, би го казал според мен всеки артист музикален. Но това правим, това се занимаваме, това живеем, това ни е интересно. Как създавате това? Обграждаме се с него. Как правите едно парче? Милко го написва и казва, момчета, ето имам. Ето тази песен трябва да я аранжираме, след това той измисля китарите, аз обикновено измислям пеенето, т.е. в който случай Милко е измислил вече пеенето, вокалната мелодия, аз се разнообразявам доколкото мога и доколкото така, има нужда. Истината е, може би, че имаме доста на вече написан материал, който даже вече никой от нас не помни как е написан точно, но го изравяме, преаранжираме го и казваме, това трябва да влезе в предстоящия албум. Mm-hmm. Защото имаме доста неща, които са още преди участието в X Factor, които сме работили заедно и сега решаваме, че това трябва да излезе. Mm-hmm. За нас е нещо старо, но за хората, които предстои да го чуят, е нещо тотално ново. И...
Пожелайте си нещо за финал. Ще се видим на BG Music Festival отново с вас, но сега си пожелайте нещо за финал. Да си пожелаем нещо. Да, пожелайте си да свирите на голяма сцена. Много голямо. Да, аз си пожелавам тази група да бъде много хубава група. Не знам какво да си пожелая. Просто пожелавам си така, също толкова умело да успяваме да представим нашата музика на всички, които биха могли да я харесат. Защото до сега се справяме, продължаваме да се справяме и си пожелавам да не спираме да се справяме. Тоест да имаме всичко, от което имаме нужда, за да правим това, което правим, защото някой път е трудно. Желая ви го от сърце. Благодаря ви за това гостуване. Това беше всичко от днешния Всеки след обед. Сега останете с програмата на Канал 3 и новините.